Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 2 ноември. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден, накратко. Институциите във Видинска област имат готовност за работа при зимни условия, стана ясно на заседание на областния кризисен щаб. 70 години Държавна агенция Архиви и 61 години Видински държавен архив. Репортажи за проявите, с които бяха отбелязани тези годишнини. Волейболен клуб Град загуби първата си домакинска среща от отбора на миньор Перник. В есенния дял от първенството предстоят още 5 домакински мача в Белоградчик. Видинска област има готовност за работа при зимни условия. Това стана ясно след проведеното редовно заседание на щаба за изпълнение на областния план за защита при бедствия. Форумът премина под председателството на заместник областния управител Шишман Чаушев. Представители на различни институции и общините докладваха за предприетите мерки до момента. От областно пътно управление Видин докладваха, че е изготвен и съгласуван планът за зимно поддържане на републиканската пътна мрежа в региона. Институцията ще възлага за поддържане и текущ ремонт 600 км републиканска пътна мрежа, която следва да се поддържа в съответните степени и нива, определени в плана. Предстои да бъде сформиран оперативен щаб, който през зимния сезон е постоянно действащ. Фирмата има техническа обезпеченост за изпълнение на договорените задължения по снегопочистване и обработка на настилките срещу зимната хлъзгавост на пътищата. За тази цел на територията на Видинска област ще работят 72 машини. За предвидените дейности ще са необходими 13 000 тона пясък, 3300 тона техническа сол и 30 тона сухо вещество калциев двухлорид. Представителят на електроенергийния системен оператор, мрежови експлоатационен подрайон Видин, информира, че са извършени всички дейности по профилактика и поддържане на преносната мрежа и съоръженията в обектите. Регионалната здравна инспекция пък е изпратила указания до лечебните и здравните заведения в областта за подготовката им за работа при осложнена зимна обстановка. На срещата стана ясно още, че пожарната и спасителната техника също е подготвена за работа при есенно-зимни условия. От дружество водоснабдяване и канализация информираха, че са направени обходи на всички външни и вътрешни водопроводни мрежи, а регистрираните и новооткритите аварии и течове се отстраняват своевременно. Всички училища и детски градини в Видинска област също са готови за работа при зимни условия, стана ясно от доклада на началника на Регионалното управление на образованието. Повечето общини от областта имат сключени договори за извършване на зимното поддържане на пътищата от общинската пътна мрежа. Изключение правят тези общини, които използват налична собствена техника. В края на заседанието заместник областния управител Шишман Чаушев изрази увереност, че добрата комуникация и съдействие между институциите, имащи отношение към спокойствието и сигурността на хората във Видинска област, ще продължат и занапред. До 10 ноември тече първият етап от традиционната ежегодна акция «Зима» на пътна полиция. Той е под надслов с безопасно пътно превозно средство през зимата. Ето и подробностите. Пътните полицаи ще осъществяват засилени проверки на изправността на автомобилите. Целта е превозните средства и техните водачи да бъдат подготвени максимално добре за предстоящия зимен сезон. В началото за неизрядните шофьори ще има толеранс, през който все още няма да се налагат глоби, а ще се издават предписания за изпълнение. Промените в закона, които касаят тези въвеждането на тези изисквания в зимния сезон са от доста години. Би трябвало вече това да се е изградило като навици и като култура при водачите. Толеранса ще е много малък. Тъй, толеранса ще започне, ще почнем да предупреждаваме. Ние сме започнали вече да ги предупреждаваме водачите още от преди 1 ноември. След 1 ноември вече се преценява, нали, обстановката на място и ако има възможност да се направи компромис и се види, че
може да се даде толеранс на даден водач, ще се това, ако не, и се види, че умишлено и опасно за движението да се използва такъв автомобил, вече ще има и санкции. Нали, целта на дадена санкция е да се промени поведението на дадено лице. Това са нашите инструменти. Вторият етап на акцията ще се проведе от 11 до 20 ноември и ще премине под надслов пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя. Третият етап, наречен с безопасно превозно средство през зимата, е съответно в последните 10 дни на месеца. Както и досега, главната цел на акция Зима е да бъдат намалени пътно-транспортният травматизъм и броят на жертвите в катастрофи. Катастрофа е станала вчера след обед преди село Иново, съобщиха от областната дирекция на МВР. При опит за изпреварване, лека кола се ударила в прикачената платформа на движещия се отпред специален автомобил, в резултат на което се е запалила. Пострадали са две жени, пътнички в двете превозни средства, които са прегледани в центъра за спешна помощ. Тестовете с дрегер за наличие на алкохол на двамата шофьори са отрицателни. Хората, поставени под карантина, вече могат да подават заявления за гласуване с подвижна избирателна кутия на 14 ноември. Това става или до районната избирателна комисия, или по интернет. Централната избирателна комисия определи правилата, по които ще бъде организирано гласуването. Вижте. Избирателите, поставени под задължителна карантина или изолация, съгласно Закона за здравето, гласуват с подвижна избирателна кутия при спазване на всички противоепидемични мерки. Съгласно решение на ЦИК, секциите за гласуване по този начин се образуват на територията на всяко населено място или район, ако до 3 дни преди изборния ден са подадени не по-малко от 7 заявления от избиратели. Документът се подава до съответния кмет или кметски наместник в периода от 1 ноември до изборния ден включително. Заявлението може да бъде подадено по един от следните начини. Саморъчно подписано от избирателя или негов пълномощник, по пощата или по факс, по електронен път, чрез интернет страницата на ЦИК или съответната община, без да се изисква квалифициран електронен подпис или на безплатен телефонен номер. До 3 дни преди изборния ден, кметът на съответната община трябва да уведоми районната избирателна комисия за броя подадени заявления, а тя от своя страна да определи броя на секциите за гласуване с подвижна избирателна кутия на избиратели, поставени под задължителна карантина или изолация. Със заповед, издадена не по-късно от 10 ноември, кметът на общината образува секции за гласуване с подвижна избирателна кутия, утвърждава номерата им и определя обхвата им. Заповедта се оповестява публично, на видно място в сградата на общинската администрация и се публикува на официалната интернет страница на общината. Видинското народно читалище Светъл ден изпълнява нов проект, насочен към младежката заетост и социалното предприемачество. Той е финансиран по Европейската образователна програма Erasmus Plus и се реализира на 4 континента. Партньори на читалището са организации от Австралия, Аржентина, Белгия, Китай и Румъния. Проектът с английския акроним ES ще се изпълнява в продължение на 18 месеца, а общата му стойност е близо 150 000 евро. Заради пандемията от коронавирус, част от дейностите ще бъдат изпълнявани онлайн посредством различни уеб-базирани платформи. Идеята е да създадем у младите хора такива умения и компетенции, че те могат да реализират своите бизнес идеи така, че да бъдат и обществено полезни, т.е. да са и социално ангажирани. И в тази връзка изнамерихме, може би, най-подходящите партньори, тъй като основните ни партньори, които са от Австралия, са Rotary Club, т.е. този клуб, който по само себе си включва много бизнесмени, хора с богат опит в своята дейност и които наистина имат поглед върху социалното предприемачество. И макар, че пандемията развали голяма част от пътуванията по този проект, които определено щяха да бъдат много полезни, все пак успяхме да създадем такива връзки, които да са от полза на всички. Именно чрез Rotary Club организира се такова обучение, което беше на много високо ниво. Именно Queensland University of Technology проведе по свои две утвърдени програми Spark и Fuel това обучение за млади социални предприемачи, в което успяха да участват по 20 младежи от всяка държава, която е включена по проекта, именно представителите на нашето читалище, на Видин, хората от Буенос Айрес от Аржентина, от Шанхай от Китай, от Брюксел от Белгия и от Оредея от Румъния. Освен местните представители, разбира се, в Австралия.
След проведена мащабна кампания за набиране на участниците по проекта, 40 младежи на възраст между 18 и 24 години, са създадени две работни групи. Едната е от 20 участници и вече е преминала специално обучение от преподаватели от Техническия университет на Куинсланд, Австралия. То е било проведено по утвърдени програми за социални предприемачи на висшето учебно заведение. Всички участници в него ще получат сертификат. Сега предстоят много важни моменти в реализацията на клуба, именно оформянето на една или няколко идеи на нашите млади социални предприемачи, която да бъде реализирана. И тя със сигурност ще бъде реализирана, защото са предвидени средства и по проекта, които да помогнат за нейното изпълнение, така както младия човек или групата от млади хора са предвидели. Така че това е наистина нещо предстоящо, което ще мине редица форми на одобрение. Имаме още една младежка група, която ние нарекваме контролна група. Всъщност това са други младежи с интерес в тази област, които да подпомагат тези преминали обучението и да им съдействат евентуално при реализирането на тази задача. А освен това, за да бъдат още по-сигурни нещата, създадохме една подкрепяща група от хора, представители, местни представители на институции, държавни, местни, на организации, които със своя опит и знания би трябвало да улеснят още повече реализацията на тази идея. Предстои младежите да се обединят около някои от възникналите идеи за социално предприемачество, която да се реализира на територията на община Видин. За изпълнението и те ще получат помощ от младите участници в създадената по проекта подкрепяща група, от представители на местни институции и организации, както и финансиране по проекта ЕС. През тази година Държавна агенция Архиви навърши 70 години от своето създаване. Значимата годишнина е отбелязана с поредица от събития през месец октомври. Сред тях е изложбата Съкровищата на държавните архиви, където Видинският архив представя едни от най-ценните документи, които съхранява. Цялата 2021 година беше посветена от архивната общност точно на тази 70 годишнина на българските държавни архиви. Много от изявите си и Видинският архив посветени на тази годишнина. Част от нашите изяви бяха и дигиталните изложби, които експонирахме в интернет пространството през периода април-септември и които бяха посветени на развитието на Видинската архивна институция. Екипът на Видинския архив решава да направи постоянна експозиция, която в няколко пана разказва 61 годишната история на Видинската институция. Която да бъде тук в изложбената зала в моментите, в които нямаме представяне на други изложби и нашите посетители, читатели могат да се запознават с историята на архива. По десетилетия сме представили институционалното изграждане на архива, хората, които са работили тук, сградите, през които е преминавал Държавен архив Видин, първите постъпления, първите дарители, методически съвети, които са изграждани и накрая сме представили и нашите последни дарители на ценни, исторически ценни документи. Един хубав спомен с почет и уважение към предшествениците ни архивисти. Във връзка с годишнината в началото на миналия месец Държавната агенция организира изложбата Съкровищата на държавните архиви. Тя представя особено ценни и уникални документи, които съхраняват Централния държавен архив и териториалните архиви. Всеки един териториален архив имаше свое табло. Видинският архив също беше представен с табло от едни от най-ценните документи, сред които са планът на Видино. Дипломата на екзархантин I. От Богословското училище. Представено беше и решението на Първото Велико народно събрание за избирането на Александър Батенберг за български княз, а също и един ферман от 1859 година за построяване на черквата в село Кошава. Друга част от събитията беше тържествено честване в
музикалния театър, на което бяха наградени с плакети и грамоти дългогодишни служители на архивите с приноси в развитието на и архивната институция, и архивната наука. Сред удостоените архивисти са Цветана Цолова, която е била част от Видински архив от 1985 година, а от 2002 до 2012 година е била и негов ръководител. Признание получава и главният експерт Мария Новакова, която е работила от 1987 до 2019 година. По този начин получава признание Видинския държавен архив. Освен това, трета част от събитията беше конференция, посветена на 70 годишнината, и в нея Видинският архив участва с доклад и презентация за комплектуването на архивния фонд на Васил Атанасов Бояджиев, учител, общественик, художник, археолог и един от основателите на Видинския музей. На 8 октомври бе валидирана и пощенска марка, посветена на 70-та годишнина от създаването на държавните архиви и издадено от Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Художник на филателното издание е Евелина Велинова. Марката пресъздава един от най-ценните артефакти, с които разполагат държавните архиви – манифестът за независимост. Писателят с видински корени Владимир Зарев е удостоен с титлата академик. Това стана преди броени дни на събрание в Българската академия на науките. Той е избран в отделението Изкуство и изкуствознание, направление Изкуство. Изборът на академиците става преди броени дни. Владимир Зарев е сред тримата удостоени да носят титлата академик. За мен това е огромна чест и, разбира се, това е една от най-престижните награди, които съм получавал. Това, надявам се, е награда за моето, за творчеството ми, за всичко това, което съм направил в националната ни литература. Честно казано, аз имах притеснение, вълнувах се. Всеки човек, когато има някакъв избор, се бои. Но, слава Богу, всичко мина чудесно. Необходими ми бяха 30 гласа, аз получих 33 гласа и тъй бях избран за член на Българската академия на науките за академик. Сред новоизбраните академици писателят Владимир Зарев е най-възрастният на 74 години. Искам да ви кажа, че това признание за мен има двойно значение, защото моя баща Пантелей Зарев беше академик и това, че все пак аз успях да постигна това негово постижение, тази негова заслуга, ме прави особено щастлив. Владимир Зарев е роден през 1947 година. В творчеството му се отразяват вибрациите на особено значими периоди от националната ни историческа съдба, нарухнали илюзии и надежди, портрети на родови общности, пренесени в бъдещето към хоризонтите на осмисленето им с възприятията и чувствителността на съвременника. Владимир Зарев е главен редактор на списанието за българска и преводна литература «Съвременник». Още за писателя с видински корени ще ви разкажем в следващи новинарски емисии. Волейболният отбор град Белоградчик загуби първата си домакинска среща от есенния дял на първенството на Националната висша волейболна лига Западна група. Гостите от Миньор Перник се наложиха с категоричното 3-0 над отбора на Скалния град. Мъжкият волейболен отбор на град Белоградчик бе домакин на Миньор Перник в среща от първия кръг на Националната висша волейболна лига Западна група. В спортната зала на Скалния град се допускаше публика при определени условия, а именно представяне на зелен сертификат. Изключение имаше за зрителите под 18 годишна възраст. Заради въведените изисквания срещата се изигра пред почти празна зала. Гостите се наложиха с класическото 3-0 гейма,
а отделните части завършиха при резултат 21-25, 22-25 и 17-25 точки. За съжаление, не започнахме. Това е първия матч, също така доста сериозен отбор. В смисъл, те имат възможност да тренират почти през цялата седмица при добри условия и съответно ние знаем какво представлява Перник, школата по волейбол, винаги има израстващи отдолу, докато при нас е нещата стоят съвсем по друг начин. Още повече, че тук последните две седмици нещата тотално се объркаха, дори нямаме възможност да влизаме и да тренираме, тъй като се изискат вече нещата, които всички хора знаят, навсякъде антигенни тестове, паспорти зелени. Поради тази причина не могат да се провеждат и пълноценни тренировки, отбеляза Красен Христов. В момента сме поставени в много така финансов, ако мога да кажа, колапс, защото не може да въздействаме момчетата да си правят ваксини и така нататък. Те за сега не желаят. Това ни товари допълнително. Има една такава несигурност, именно която се дължи, може би, и на всички тези неща, които се случиха в последната седмица, което наруши тренировъчния процес. Ние в предишните така контролни преди започване на първенството играхме много добре. Сега нямаше този отбор и смятам, че основно повлияха тези неща. Цял ден тичат, изваждат антигенни тестове, PCR тестове, зелени сертификати, какви не още щуроти и нямат време да се концентрират върху това, което трябва да правим. Според програмата на есенния дял на първенството във Висша лига Западна група, отборът на град трябва да изиграе 5 срещи като домакин от общо 7. Ние сега първия полусезон имаме 5 домакински матча по стечение на обстоятелствата. Съответно, трябва в другите 4 матча да покажем това, което можем. Потенциал имаме, още повече и днес най-добрият ни състезател отсъства поради заболяване. Дано се възстанови бързо, за да влезне в отбора отново, защото около него другите се чувстват много по-сигурно и той самият е човек, който може да води, който водеше през миналата година перфектно отбора. Ние страшно много разчитаме на Димитър и това може би много, много повлия на отбора днес, но това е положението. На този етап цели не си поставяме, защото обстановката не ни позволява, категоричен бе главният мениджър на волейболен клуб град. Това са нещата. Първи матч е, не може да се правят генерални изводи. Смятам, че има достатъчно много време и за сработване на отбора, който като цяло е нов. Напуснаха ни двама състезатели, от които е един наш състезател. Отиде при по-добри, не условия, но просто по-добри финансови условия в друг клуб. Ние това можем, това даваме в момента и пред нас стои задачата да, така, да се оттърсим от тази тежка загуба, за мен тя е тежка, и да тръгнем напред в следващите домакински матчове, които са следват един след друг. Тази година, в този полусезон, имаме само 2 гостувания, които така или иначе смятаме, че също може да ги вземеме. И такъв е при нас в момента. Значи, цели не си поставяме, защото обстановката не позволява това. Така че единственото нещо е всеки мач да играем на макс и да постигаме добри резултати. В събота, 6 ноември, отборът на град Белоградчик ще бъде домакин на Звездец Горна Малина. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Институциите във Видинска област имат готовност за работа при зимни условия, стана ясно на заседание на областния кризисен щаб. 70 години Държавна агенция архиви и 61 години Видински държавен архив. Репортажи за проявите, с които бяха отбелязани тези годишнини.
Волейболен клуб Град загуби първата си домакинска среща от отбора на Миньор Перник. В есенния дял от първенството предстоят още 5 домакински мача в Белоградчик. Това бяха новините на 2 ноември с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители! През следващото денонощие ни очаква подобряване на времето. Още през нощта облачността ще се разкъсва и намалява, а валежите навсякъде ще спрат. Утре ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб източен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат между 2 и 4 градуса, а максималните през деня ще се повишат спрямо днешните и ще достигнат 16-17 градуса.